И здравейте, днес играем в Imperialcraft. И сега строим самолет с един приятел. Ще ви покажа после размерите, за да може и вие да си го построите. Това ще е нещо като туториал. Сега правя перката. Ето така. Това е така. Сега крилата. Ето така. И това е така. А тези другите са по едно. Не съм го правил до сега. Мисля го на момента. Само да не съм го объркал и... Да, объркал съм го май. За момент, един момент, наложи ми се един проблем, до после. И така, готово. Проблема се реши и докато се решаваше проблема, се сетих, че крилото е обратно. Значи, от тук някъде, така. 1, 2, 3, 4, 5. Това са 6. Тук 1, 2. Това са брои 1, 2, 3, 4, 5. Точно. 1, 2. 1, 2, 3. Така. Така. И така. Тук чупа това блокче. Влизам. Това блокче прави. Не знам, после ще го правим. Това е тук. Излизаме тук. Това блокче отдолу. Така. Той може да си направи негова си кабинка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Много обърках, казах 5, но е 6. Така. 1, 2. Така. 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 И така. Може даже още малко да му оголемим перката. Не перката, а крилото. С двечки. 1, 2. 1, 2. Ето така. Даже и това трябва да е. Така. Не, така е по-хубаво. Така, и тук оголемяваме пак с 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Само че тук. Да, така е. 1, 2. Точно. Тук тези. Става 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така. Перфектно. Сега трябва да оправим интериора отвътре. Да видим тук нещо. Така е. И чакайте малко, докато се оправим с него. И така продължаваме. Самолета, в момента решихме на самолета, това дето го строише той, го разсторихме. И сега в момента той го прави нова стая, която ще е тоалетната в самолета. Аз правя осветлението в главното място, там където сядат хората. И после ще направим и столовете. Съжалявам.
Така. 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 И сега ще почнем да правим и столовете. Столовете. Така. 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 Иска да видя картата. Аха. Уау, какъв е голям самолета! Значи сме го могли да го направим по-натам. Карай. Къщата му е там. Укрил съм елхата. Карай. Как ли ще кръстим този самолет? Пишете в коментарите какво ще е името на самолета. И тук са да ви обясня, ако не съм обяснил. Просто да кажа за тези, които не са гледали цялото видео. Самолетът е 5 на 5, пълен квадрат. Обаче е построен ето така, без ръб. И самолета е 5 на 5. Ъглите в момента, които са тук, на кабината, само да излеза, да ви покажа, са ето така. 2 на 2, обаче тук има ъгъл. Така. Тук слагаме същите блокчета. Правим го просто. Удължаваме, както е цялото помещение такова. Удължаваме с 3. И добавяме още едно блокче. Правим ъгъл, пак ъгъл. И тук пак по същия начин. Тук слагаме стъкла. После правим ето така. И правим така. 3. После слагаме отгоре тези метални. И то тук са нещо като ъгълче става си. Точно ъгълче. И може да го направите по свой начин. Аз просто така знам. Така си ги правя аз. Вие може да си го направите по ваш си начин. Сега да довършим самолета. Изчакайте малко. Продължаваме. Просто имаше идеи за едни прозорци, обаче не ми допадна идеята. Ето така мисля аз да са с прозорците. Така, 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 така. Падат се под крилото, но няма значение. Сега той ще слага стъкла. Съжалявам, ако сте чули някакъв звук. Микрофона ми се бъгна. Не, просто го закрих и се чува странни звуци, доколкото знам. И сега да сложим картини, аз слагам, или рамки, понеже те не могат да се слагат две табелки на едно и също място, защото те се броят като блокче. А пък тези са просто някакви добавки и не изискват разстояние един блок. Тези са си точни. Господи, господи, господи. Ма това може да си е като машина, но само е тук трябва да сяда човека.